това беше, приключих. А защо не умряхме веднага, бе, брат? Защото съм с златния щит и мога да дигна. Че... Не чу. Защо не умряхме веднага, човек? Защото бех с златния щит и мога да дигна. Защо не се дигна? Ето, дигна като това не приучите, бе. Моди, това е 10-300 дени, какъв фунак, бе? Каре, фунака! Давайте, бървайте. Слышно? Кто спасал? Ти само мога да се случи? Да, да. Е, поди по вид на скорост. И това си ван ли играваш, брат? Рейнбол си ван ли играваш? Mirrors to your right. Ah, I like. Това че останте, брат.